Здравейте! Днес гостуваме на финансова група Сомони. Ще разговаряме по една много дискутирана, но винаги интересна за хората тема, каквато е финансовите измами. Ще разговаряме по тази тема с управителя на финансова група Сомони, Николай Колев. Здравейте, господин Колев! Здравейте! Може ли да ни кажете първо какво представлява финансова група Сомони и какви услуги предлагате? Финансова група Сомони вече повече от 30 години работи на финансовите пазари. До 2008 година, до преди финансовата криза, ние имахме над 30 офиса, които бяха в цяла България, но поради причини свързани с финансовата криза ги намалихме и сега работиме основно върху областта на регион Стара Загора. Единствено изключение правим с страхователен брокер Сомони Брокер Инс, защото там имаме офиси, които са разпределени извън Стара Загора и покриваме по-голям периметър на действие. Финансова група Сомони се опитва да предостави възможно най-голям микс от финансови услуги на нашите клиенти и това го правим с цел да можем да обслужваме нашите клиенти на едно гише. Но не само това. Когато ние работим с даден клиент, ние успяваме, освен да го обслужваме, да разбираме и по-добре неговите интереси, защото той има интереси в различни области, ние се интересуваме най-вече от инвестициите и от това, което той иска да направи и да инвестира със свободния си паричен ресурс. Но по този начин ние успяваме да покрием различен вид услуги, свързани както с продажбата и покупката на акции, така с финансови инструменти, свързани с злато, свързани с покупко-продажба на валута, Western Union, MoneyGram и всички ония продукти, които ние успяваме да предложим на нашите клиенти. Освен всичко това, обаче, трябва да се знае едно нещо. Ние съветваме нашите клиенти да си диверсифицират винаги портфейлите, за да могат по този начин да избягват и по-големите рискове. Доказано е и всички икономисти знаят, че един актив, колкото и привлекателен да изглежда за един даден момент, той има определен период на действие, има, така да се каже, период, в който се представя много добре, но в някой друг период вече започва да не се представя добре. И за това най-доброто нещо, което съветваме нашите клиенти, е да си диверсифицират и портфейлите. Но освен чисто финансовите инструменти и финансовите активи, с които работим, много често наши клиенти, с които ние така се познаваме добре, ни казват, че се настъпват много често и на финансови измами. Аз не бих искал да влизам в големи подробности с финансовите измами, защото си има компетентни органи за това, но от моя опит мога да споделя някои неща, които съм забелязал и които смятам, че трябва да имат предвид клиентите ни, когато си правят своите избори. В областта на инвестициите, как се действа, обикновено как се правят тези по-големите измами. Обикновено някой брокер или определена къща или къща с определено име, която много така наподобава на друга, която е истинска къща, се обажда на даден клиент по телефона и му казва, че в момента има много атрактивен финансов актив, от който могат да се спечелят много пари. Клиента в началото, както така е разбираемо, е по-внимателен и слушвайки всичко това, все пак може би някои от тях решават да опитат. Тоест инвестират определени пари при сключване на определен договор и като се инвестират парите, минава известно време и този мнимия брокер се обажда отново на клиента и му казва: до момента вие имате 25-30% или по-голям процент вече доход, но в момента е много изгодно да си увеличите позицията или да влезете в друга позиция, която също в момента излиза на пазара и е хубаво да се инвестира в нея. И така клиента, обладан от мисълта, че може за кратко време да спечели бързи пари и големи пари, решава да инвестира втора сума. И да кажем, ако първия път е превел едни 1000 евро, примерно казвам, във втория път може да преведе и по-голяма сума, 2 или 3000 евро. Някога се стига и до там, че самите брокери казват: ето сега ще ви върнем част от дохода, защото вие вече имате достатъчно доход, и така връщат определени пари, вземат нови за нови инвестиции и така като се стигне до една по-голяма сума, в един момент брокера изчезва. Изчезва и фирмата, към която уж е работено, и по този начин клиента разбира, че е измамен. Това се случва доста често в последно време и даже с новите технологии в интернет и тези социални медии
вече и с изкуствения интелект се злоупотребява. Наскоро имах такъв аз случай. Един мой клиент, с който се познавам от много време, ми звъни по телефона и ми казва: много изгодна инвестиция има в момента в Лукойл Нефтохим. Да си купили акции. За тази инвестиция и за този финансов инструмент говори един политик, сега няма да му споменавам името, разбира се, но говори с голяма увереност, че от този актив ще излезе много добра печалба. В момента, в който чух това, аз просто му казах: не се занимавай, за мен това е измама, не може политик да говори за такова нещо и няма как въобще това да има такава доходност. Как по най-лесен начин и по най-сигурен начин могат да се разпознават истинските от измамните предложения? На първо място, когато някой иска да направи предложение, никога една банка няма да отиде и да говори по телефона със своите клиенти и да им предлага определени продукти. Обикновено банковия служител ще се срещне с определения клиент, ще разговарят и на място в банката може би ще им предложи необходимите продукти. По същия начин, когато ние видим в интернет съобщения, трябва да ги проверяваме, трябва да се съмняваме, а не да им вярваме на 100%, защото по-голямата част от тези съобщения се оказват измамни. Също така е добре да се проверява профила на този, който отправя тия съобщения, да се проверяват неговите снимки, кога са вкарани в съответната медия, колко време са престояли там, какви са отзивите и чак когато сме абсолютно сигурни, тогава да пристъпваме към нещо по-сигурно и по-добро, което е за нас. Но за да се избягват измамите и за да се избягват рисковете, които въобще клиентите носят, мисля, че е най-добре клиентите да се обръщат към професионални консултанти, да се обръщат към лицензирани инвестиционни посредници, банки и така нататък. Тоест, преди да направят съответната инвестиция, да звъннат на професионалист в тази сфера. Да, това е за препоръчване, даже бих казал, че е задължително, защото хората, които пряко се занимават с тези неща, могат да им дадат квалифицирани съвети и по този начин те могат да ги предпазят от евентуални измами и загуба на средства. Колко често при вас идват хора, които са измамени и какви мерки предприемате вие? Аз съм имал случаи, в които се обажда клиент мой и казва: така и така, аз закупих тези акции, купих ги от тази фирма, направих еди какво си, но той вече, когато ми се обади и когато дойде при мен, той вече беше завършил с този процес. Той беше подписал договора, беше изпратил всичките си пари, беше минал през тази схема, за която преди малко току-що разказах. И аз вече нямаше какво да направя, освен да го посъветвам да отиде в полиция, да отиде в прокуратура, да даде обяснения и да започнат оттам някакви такива оперативно-следователни действия, които да му помогнат на този човек, но той вече беше закъснял. Тоест, това е една късна реакция. Реакцията трябва да бъде в началото. Преди още да е започнал, преди да е взел решение, преди да е привел пари, трябва да потърси мнението на консултант, мнението на други хора, които да чуе и различно мнение и вече когато има събраната информация, тогава да вземе своето решение. Говорим за финансова грамотност и за това как да управляваме парите си, и за това, че това трябва да се учи от най-ранна възраст. Доколко финансовата грамотност има отношение към това да избегнем някои измами в финансовата сфера в ежедневието си? Финансовата грамотност, разбира се, е един много важен фактор и за тези неща и за тези процеси трябва да се започва от най-ранна възраст. За най-голямо съжаление, обаче, в моята практика съм разбрал, че младите хора нямат достатъчно добра финансова грамотност. За голямо съжаление и техните родители нямат. Тоест, децата, които трябва да научат нещо от своите родители, те няма от кого да го научат, защото и родителите им нямат такава грамотност. И оттам нататък те са оставени на това сами да се ограмотяват, да четат, да вземат някакви така допълнителни мероприятия, за да могат да бъдат по-компетентни в своите решения. Но дори човек за да управлява своите лични финанси, нали, когато иска да бъде финансово самостоятелен, финансово независим, той трябва да има тези умения и трябва да има тези познания. А това наистина е един процес, който трябва да се изгражда от най-ранна детска възраст, докато човек порасне. Оттам нататък е за предпочитане да се предава в семейството, защото семейството е онова, което възпитава децата и ги учи на всичко, включително и на финансова грамотност.
Какви насоки дава Сумони при решаване на въпроса, който много често възниква в хората? Имам едни пари, как да ги инвестирам по най-правилния начин, така че да ми донесат дивиденд, да имам печалба след време, а не да ги загубя и да се разценят тези пари. Ами в тези ситуации ние действаме последния начин. На първо място правим среща с този клиент и започваме да разговаряме. И в процеса на разговора става ясно дали този клиент каква степен на риск е готов да носи клиента, който стои срещу нас. Това е много важен момент, защото има хора, които са с много високо рисков профил. Те искат много бързо и за много кратко време да спечелят много пари и така са склонни да закупуват активи, които са много рискови, като например акциите, каквито са такива активи. Но има и хора, които не са склонни да носят такъв голям риск. Те искат да имат по-умерен риск и по-умерена печалба, разбира се, но да искат да имат малко по-голяма сигурност. А има и друг тип хора, които пък искат на всяка цена да знаят, че се запазят спестяванията, дори и да не спечелят чак толкова от това, че са ги инвестирали в определен финансов актив. И когато вече си изясним профила на клиента, който стои срещу нас и с който ние сме водили разговорите, и съобразно това той до каква степен е склонен да носи определен риск, ние тогава почваме вече да му предлагаме определените финансови активи, които съответстват на неговия профил. Това е много важно, защото, както казах, хората са различни и са склонни по различен начин да носят определени рискове. Какво предпочитат да инвестират днес хората? Какво най-много? Какво показва практиката при вас? В момента, съвсем честно казано, хората са много объркани. Объркани са по много причини, защото от една страна световните събития, които се водят в момента покрай нас, диктуват за това, че високорисковите активи като акции, които така доста години бяха в процес на възход, се очаква да спаднат. По тази причина те не са склонни много да купуват акции, търсят някакво сигурно убежище, но сигурните убежища не са много. В тия случаи ние ги съветваме да се закупуват злато инвестиционно злато като актив, като това може да се прави по няколко начина. Единият начин е да се купи безкасово на фондова борса, другия начин да се купи касово и да го притежава като физически такъв финансов актив. Тук обаче също има много тънкости, които някои хора не знаят и просто не са се занимавали. И те са свързани с това, че чисто като облагане на данъчно облагане в финансовия актив инвестиционно злато не се облага с данък добавена стойност, но е много важно хората, които закупуват, в началото да си пазят документите, за да се знае стойността, на която е закупено, и после, когато го продадат, вече разликата, която се образува между покупката и продажбата, за тази разлика се дължи данък. Този данък някои хора не го знаят и просто изпадат в трудна ситуация, когато трябва да се подадат данъчните декларации. Тоест да кажем на хората най-накрая, че за всеки, според ситуацията и желанията му, се предлагат различни решения, да потърси компетентна помощ, за да може да избере най-доброто решение. Да, и не само това, преди да вземат каквото и да е решение, наистина да търсят хората, специалистите в тази област, за да могат да направят правилен избор, но и не само правилен избор, но да ни попаднат в измамни схеми и да ни попаднат в ситуация, в която вместо да спечелят пари, да ги загубят своите пари. Благодаря ви. И аз ви благодаря.